Така, пускаме си конзолата, след което избираме User 1, в случая с Хикс. Пускаме си интернета, Settings, пак с Хикс. Отиваме на Network. Тук гледаме, че е пуснат, отбелязан Connect to Internet, е отбелязан с V. т.е. самата видеоигра е свързана към интернет. Даваме Back, след което отиваме на интернет браузър Хикс. Започва да зарежда. Зареждане самия хак. От тук избираме примерно версия 2.3, пак с Хикс. Изчакваме и виждаме, горе се появи самия хак е зареден. Връщаме с кръгчето на джойстика. По-скоро натискаме Options, след което може да го затворим този екран. Close Window. Така. Кръгчето натискаме и вече сме в игрите, които могат да се стартират. Всички тези игри са свалени игри и могат да бъдат стартирани в момента. Нека да тестваме тази игра. Даваме старт и виждаме, че играта започва. Нещо, което е важно също, след като се зареди самия хак, може и е желателно да изключим отново интернета, т.е. сега ще покажа как точно се изключва преди да стартираме дадена игра, защото е важно да не се апдейтва конзолата от интернета с по-нова софтуер версия на по-нова софтуерна версия, защото в момента, в който се апдейтне, няма да може повече да се ползват игрите свалени на хард диска. Така че просто в момента, в който сме стартирали и заредили самия експлойт, самия хак, идваме пак тук на Settings и в Network просто махаме това тикче, махаме го, след което вече може да си заредим всяка една игра, която желаем. Примерно Spider-Man. Така, излиза и започва Spider-Man. По този начин се стартират игрите и зареждат всеки път. Пускаме интернета, зареждаме експлойта, самия хак и избираме игра, която да играем. Ами това е.